И здравейте хора, добро утро. То, когато пусна клипа, няма да е добро утро. Днес се реших да правя влог, защото нямах идея за клип. Първо предлагам да се преоблека. И оправих се и вече може да слизам на закуска. И знаете ли какво ще закусвам? Палачинки. Да ви яд. В момента съм навън и това е моето куче Арчи. Арчи. По-скоро е на Чичуми, но ние го гледаме тук. Арчи. Бъгни се би сладур голяме. Немска овчарка. Сега ще ви покажа котето ми. Това е и Ставри. Ставри, гледай тук. Ставри, виж. Ставри. Виж. Виж тук, виж. Пръстите ме. Виж ми пръстите, бе. Ти какво не разбира дума? Хора, в момента съм на двора и ще се претрепвам на този килим. Първо трябва да видя къде да ви поставя. В смисъл камерата, телефона, както искате го наречете. И така, това с претрепването на килима не стана. И сега ще се оправям, защото ще ходим на басейн. И там ще снимам мюзикълите, така че в първия ми клип мисля, че бях казала как се пише в приложението. И може да ги видите, ако разбира се станат добре. Сега ще почна да снимам отново, когато отида на басейн. И на басейна съм, обаче няма никой. И знаете ли защо? Водата е ледено студена. Ледено студена. Но ще си постъпи. И така, хора, прибрах се от басейна, защото, както казах, водата беше ледено студена. Иначе после успях да се топна цялата. Иначе косата ми беше мокра, ама в момента изсъхна. И сега няма да снимам, защото ще бягам. Чао за сега. Така, приятели, това беше днешният ми влог. Надявам се да ви е харесал, защото целият ден си отделих за това. И ако ви е харесал, дарете по един лайк и пишете долу в коментарите дали сте ходили вече на море или къде ще ходите. И ако който не е разбрал, аз в момента съм в Бълчик. Ако който не знае този град, той е до Варна. Днес деня не беше зле, защото за първи път ходих на басейн от тази година. От тази година. Обаче водата беше ледено студена. Споменавам го за трети път, защото тя наистина беше студена. Също не забравяйте, че животът е кратък. Бъдете оптимисти и гледайте позитивно на всички неща. И не сваляйте усмивките от лицата си. Аз съм Ери и чао до следващия клип. Чао!